Беше ли подготвен за това повикване в последния момент и на ниво ли си на останалите си съотборници за световното първенство? Ами не, не съм очаквал въобще повиквателната и не съм бил подготвен. На ниво може би не, защото не съм тренирал с топка. Само физическа подготовка съм от две седмици с ССК. И лятото съм поддържал след световната лига, когато свърши, съм поддържал и сега от две седмици тренирам с ЦСКА по-тежки натоварвания. Гледа ли контролите на националния отбор и как мислиш е тяхното състояние в момента? Ами, мисля, че състоянието е добро и с наближаването на световното всеки изминал ден, според мен ще дига нивото на тренировки и на игра с изминалите мачове. А като знаеш какви са противниците в групата, докъде може да стигне България? Ами, мисля, че първата група е преодолима, с изключение на Канада, мисля, че е най-силният ни съперник. И след това вече е малко късмет, мисля, че трябва да имам. Какви очаквания към отбора през твоите очи очакваш да постигнете като класиране? Ами, очаквам най-доброто класиране. Ако е най-доброто, ще видим след световното първенство.